И здравейте хора, аз съм Champion BG и това е един клип, който е направен за вас и ще бъде кратък, но ще говоря малко по-тихо, защото е късно вечерта и някои хора могат да спят. И сега е 5 май, 5 май 2016 година и вижте какво се случи на Clash Royale. Виждате ли? Арена 6. Аз, Champion BG, съм Арена 6, което е супер яко. Можем да видим спарки, можем да видим майнер, можем да видим голем, елексик, електрик, мортар. Това е много яко. И скоро очакваме фри чест. И ако чухте нещо да изпуква, това е пръстът ми. И да, силен съм. Много. Вече. Вижте само колко яко изглежда. Това ми е любимата арена, арена 6. Дори да може да стане арена 7. Да, арена 7. Само ли ще го направя, защото арена 6 ми е една от любимите. Всъщност само най-любимата. След това арена 8, след това арена 7, след това арена 3, арена 5, арена 1, арена 4, арена 2 и тренинг кампа е на последно място. Хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви харесал, че вече ще снимам на 6-та арена, въпреки че няма да снимам на 6-та арена, ще откъм само на тренинг кампа. И то е силно. Аз бях Champion BG и това е. До утре най-вероятно. Чао!